Здравейте, казвам се Гергана Вълева и съм магистър по консултативна психология, работя в град Пловдив. Днес искам да ви представя един чудесен продукт, чаят Демир Козан, който повлиява успешно симптомите на така нареченото паническо разстройство или страхова невроза. Демир Козан представлява комбинация от билки, които се приемат три пъти дневно като чай. Билковата комбинация благоприятства за повлияване на всякакви симптоми на тревожните разстройства, които днес са широко разпространени. Повлияват добре холестерола и, разбира се, всички симптоми, които са свързани с неразположение на нервната система. Всъщност, какво представлява самият чай? Той е комбинация от билки, която е патентована и се произвежда в България по дребна рецепта от Анадола. Всичките билки, които чаят съдържа, растат по нашите географски ширини и са напълно безвредни. Те са смлени и пакетирани в кутии по 90 филтърни пакетчета, които са достатъчни за един месец. Препоръчвам на всички мои клиенти чаят Демир Козан, за да повлияе симптомите на тревожно разстройство. Също така мога да кажа, че пациентите, които използват и клиентите Демир Козан, често казват, че чувстват успокоение, което, разбира се, е част от лечението на леката форма на паническото разстройство. Разбира се, в днешно време доста от клиентите не споменават за този проблем, тъй като мислят, че това са едни безобидни състояния. Не обръщат внимание на симптомите, като недостиг на въздух, виене на свят, както и изпотяване, тръпеване на крайниците, страх от изпълнение на ежедневните дейности. Искам да кажа, че всяко лечение с билки трябва да се използва с голямо търпение, тъй като билката повлиява организма и в случая нервната система за известен период от време, може би продължение на 1-2 месеца до 3. Препоръчвам на всеки, който се почувства по някакъв начин застрашен и изпитва тези симптоми, като които изборих за усещането за нестабилност и извършване на ежедневните дейности, да използва чаят Демир Козан, за да може да повлияе тези симптоми.